една голяма легенда в българските щанги си отиде. Как ще го запомните? Ами ще го запомня Ивана Бажиев с неговото трудолюбие. Ще го запомня Ивана Бажиев, че даваш сърцето си и душата си за българския спорт. Това, което го направихме всички щангисти и особено аз, го дължа всичко на него. Тренерската дейност ли е било неговото призвание? Не чух въпрос. Тренерската дейност ли е било неговото призвание? Да, може да се каже наистина, че тренерската дейност той така е усъвършенства, с такива методики направи, където цял свят, цяла България му благодаря за това нещо, защото спечелиха много златни медали, олимпийски медали, но той имаше Бажиев характер, имаше доброта и, както казах, той се отдаваше цялото сърце и душа за българския спорт. Кой е най-яркият ви спомен от него? Някоя интересна случка? Интересна случка е това, че с него постоянно се карахме за системата на тренировки, постоянно имахме конфликти, но аз не му се сърдя за това, защото в благодарение на тези конфликти ние постигнахме тези големи успехи. Как реагираше той на случващото се сега в българските щанги? Не съм го виждал доста време, защото той ходеше в чужбина, но и на него ми е приятно, че няма тия успехи, както преди години бяха. Но надявам се, че тия треньори, които сега работят, да са вземали неговия опит и след време да радваме българските българския народ и, нали, да имаме медали и да се дига повече българския химн.